Скъпи клиенти, представям ви мотокар Камацу, бензин, товароподемност 1800 кг, с величен изравнител, местене вилиците наляво надясно. Ето го мотора. Чист двигател, карбуратор, всичко по мотокарчето работи много добре, с задни гуми чисто нови, предните са на 50%, на цена 10 500 са включено ДДС. Мотокара е в автентичен вид, както е пристигнал от Япония. Сменили сме само водна помпа. С нова водна помпа, без други забележки, по хидравлика, по двигател. С автоматични скорости. Три ръчки. Това е.